Принцип номер 1. Работи на това. Да правиш това, което е естествено за теб, и може би мотото на нашата култура, но да бъдеш добър в общуването не става от само себе си. Всички ние сме опорочени от своя егоизъм, затова се нуждаем от много усилия, изградени върху твърдото решение за по-добро общуване. Бог не махва с магическа пръчица над нас, след като встъпим в лични взаимоотношения с Него. Вместо това Той ни дава волята и желанието да се справим и след това ни помага, ако продължим да вървим напред. Ето, например, какво казва Джош Макдаул за себе си. Моята философия е, ако искаш някой да знае, че кръвиш, трябва да покажеш голям кръвис. В отношенията си с Доти аз започнах да полагам специални усилия, за да я слушам